Здравейте хора, аз съм HakelinBG и... Чакай, какво? Да. Аз съм Hacklin... Абе, твоята... Аз съм HakelinBG, да, както го споменах вече. И днес искам да обсъдим ни неща с вас. Като главно искам искам да коментирате отдолу под клипа каква поредица искате да направя, нали, освен Minecraft. На CSGO също може да направя. Да, главно напишете какви игри искате да играем. Аз ще си избера някои от тях. Най-вероятно повечето, но не всички ще бъдат. Тези, които може би са най-много гласове. И тези, които на мен наистина ми харесват и ми е приятно да ги играем. Искам да ви питаме още нещо за Steam-а. Тъй като всеки път отиваме на различни места, аз и мои приятели, и винаги искаме да пробваме да си направим да си влеем парички в Steam-а. Обаче никога не става. Показва невалидни данни или задължения, нещо такова. И винаги на всички кеш терминали. Обяснете ми за тези хора, които знаят, все пак и другите да знаят как по дяволите могат да си го оправя. Ще съм ви много благодарен, ако го направите. Много благодарен, ако го направите, да. Да, и лагвам много. Какво? Аз съм пълен идиот. Да, ще съм ви много благодарен, ако го направите. Обе, ти... Какво си ти деца го струва? Кой това нещо? Да. Къде попаднах аз? Добре, все това не е важно. Но главно за това искам да си поговорим. Мисля да правя скоро поредица на Banished, на Don't Starve, ако ви харесва играта, мога да направя. И ще направя мини игри или Skywars, което решите от двете. Така пак ви казвам, напишете в коментарите и за двете неща, и за Steam-а, и нали, за всичко. Така, и така, тук клипа ни свършва. Е идеален момент да ви напомня да се абонирате за мене, да харесате видеото, да споделите ако искате. И това е. И айде, довиждане. Аз бях HakelinBG и от мен чао!